Да. По нея съм сигурен, че има едно. Няма. Ай, по-активно, дай! Ай, нашите! Ай, покажи му кой да смърти, бе! Смърт! Смърт! Кръв! Дайте още! Смърт! Нощи му го некъде! Юха! Аре бе, Боби, бе, треси го по-силно, не го жали, бе! Боби много го жали, ма направо, бе! Боби не струва. По-силно и по главата само. Боби не